Енергийните нива, на които се намираме, определят нашето възприятие за света и нашия духовен път. Те се описват чрез концепциите за 3D, 4D и 5D съзнание. Но как можем да разберем на кое ниво се намираме в момента? 3D ниво е свързано с физическата реалност, която възприемаме чрез сетивата си. Ако основният ви фокус е върху материалното, върху контрола, страх или егото, то вероятно сте в 3D. В това измерение съществува дуалност, добро и зло, правилно и грешно. Животът тук често се чувства като борба, където се опитваме да постигнем външни успехи и признание. 4D ниво се активира, когато започнем да осъзнаваме, че има нещо отвъд физическото. Това е ниво на преход, в което човек започва да разпознава духовните закони и търси по-дълбок смисъл в живота. Ако усещате, че започвате да освобождавате старите си модели на мислене, да приемате по-голяма отговорност за емоциите си и се стремите към изцеление и баланс, вие навлизате в 4D. На това ниво сме в процес на издигане, но все още не сме достигнали пълна хармония. 5D ниво е пространството на безусловната любов и единството. Ако чувствате дълбока свързаност с всички същества, ако сте освободени от страха и егото, вие сте на 5D ниво. Това е пространство на хармония, интуиция и съзидателност. Тук животът се възприема като поток, а уроците се приемат с благодарност, без съпротива. Човек на 5D ниво е в състояние на висше съзнание, където всяко действие идва от любовта и разбирането за взаимовръзките в света. Независимо на кое ниво се намираме в момента, е важно да запомним, че всички сме в процес на развитие. Всяка стъпка напред носи със себе си ново разбиране и по-дълбока връзка със себе си и Вселената. Не се стремете да прескочите етапи, всяко ниво има своето значение и принос за нашето духовно израстване. Развивайте се със състрадание към себе си и приемайте своето пътуване с отворено сърце.